Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев и днес е много интересен ден, защото винаги при мен всичко е интересно. Ще ви покажем едно ново място. Това е новия клуб, където ще играем там. Това вече забравяме за бакстейдж. Отиваме в един клуб, който се казваше Аурора, май беше нещо такова. Това е място, където ще се събираме. Този клуб е специално за настолни игри, който отваря днес. Сега отиваме в бакстейдж, като за последно да се разбием и после отиваме там. До после! Мен ме е интересно, само че нямам на идея как си играй. Ари, аз ще по-бързо. И това е джинерик. Нали? Тук са за след планета. Къде ще планета, да си имаш джинерче. Ти по-де знаеш, много добре ги знаеш си неща. От опит. От опит? Чао, гъде е мръсен. Слушаш Азис на мен. Аз ли стопа, в душата. Биби, спиш ли добре? Е, това... Аз тия вечер спах добре. Това е... Скотейки спах добре. Това е новата драма. Югио игра, че гледат чалга и ходят по дискотека. Гледат чалга! Слушат чалга и ходят... Не, гледат чалга. Аз си слушам чалга, само я гледам. И пускат яки бисери. Ще видим ли? Да. Отдякна, отдякна. Айди. Е, влизаме. Мръсници казах, не расисти. Аз съм се расист, сай. Как да не се познаваме? Who the fuck is that guy? Ами, много интересно. Това е Петър Генчев, той има YouTube канал и ще правим влог. Здрасти, аз съм Петър Генчев. Ами аз тук понеже научих, че има така, но купи донеса малко част от колекцията ми. Това е една огромна сантиментална стойност за мен. Може да разгледам. Това е от 90-те години, не от 90-те, от 2005-та. Да, това няма да е от 90-те. Когато в Бургас въобще полимеризация трудно се намираш. Ага. И някак си успя да сгубя. Всички са ментет, нали? Няма нищо оригинално. Няма да че не е важно да си сантималната стойност. За мен има огромна стойност това нещо, защото съм го събирал по улиците. Тук има 4! Това беше Аурора, това бяха малко кадри от самия клуб, това което има вътре. Та, вече това е нашето ново място. Вече да съберем и тук. В Аурората. Там ще правим турнири. След време даже може да се продават и Югио продукти там. Работното време е от 1 до 10 часа и... От сряда до неделя се работи. Най-много не ми харесва това, че в
факта, че в понеделник и вторик няма да се ходи. Аз съм. Ти без сън идваш понеделник и вторик. Е, нищо. Искам понеделник и вторик да може да се работи. Не, не трябва да почува. За Югио никой не трябва да почува. За Югио всеки трябва да си дава парите. В момента Симона плаче. Всеки, който има интерес към Югио и иска да играе или вече е играч, това е нашето място. Сложа ли към групата, да, и към локацията, и към клуба. Това е нашето новото място. Това е нашето ново място. Така че, до после. Чао! Кажи още да спеш, това е нашето ново място, да, е нашето ново място.